химичните елементи, а именно на атомното ядро. И днес ще се опитам основно да ви представя същата тази таблица, но в малко по-разгънат вид, като включим и свойствата на атомните ядра. Може ли само един въпрос? Разбира се, при цялото... Предната схема има два елемента. Бяло, те откъде са? Те откъде са? А защо са бяло? Са може ли някой да ми каже защо тези два елемента, при това те не са много екзотични. Единият се нарича технеци, другия се нарича промеци. Технеци няма на Земята. А къде има? Технеция... А що се нарича технеци? Защото е първият елемент, който е технически получен и не се намира в... не може да го намерите в естествена проба. Но, защо не може да го намерите в естествени проби? Защото е много активен. Много активен е... Така че, защо не може да го намерим в естествени проби? Не, напротив, той се синтезира в тези процеси. В тези процеси той възниква. Предвръща се в нещо друго. Проблема е, че тези два елемента нямат стабилни изотопи. Стабилни изотопи, да. Нямат стабилни изотопи. Разбира се, в момента, в който слезем на ядрено ниво, ние можем да направим и нещо друго. Може ли почваме да си задаваме въпроса, количествено да описваме тези процеси. Първата ни задача е да видим какво е относителното им разпространение. И това, което виждате тук, е именно относителното разпространение на елементите в, хайде да кажем, Слънчевата система, за да не обобщаваме за по-големи неща. На графиката виждате, тя е нормирана към водород. Водород се среща най-често. Той е с относително разпространение единица. След това, това е пика на Хелия. Виждате, че тук има една дупка. След което виждате как бавно намаляват. Разбира се, има много особености. Една от задачите, с които се занимаваме, е да разберем тези особености. Но погледнете по-едрите неща. Един много силно ясно изразен пик, който е желязо. Оказва се, че желязото, след като махнете ветките елементи, е нещо, което е много за разпространение. Това е желязо. Виждате някакви други пикове, виждате оловото, златото и така нататък. Една от целите на ядрената физика е да разбере това разпространение на елемента. По-точно това е цел на ядрената астрофизика. Сега, за да стигнем или да обясним днес поне защо желязото стърчи толкова много, трябва да дефинираме какво е, с какво се занимава ядрената физика. Силно ви препоръчвам да отидете на този сайт, само ще откриете този интерактивен... Имаме качай на презентация. Предполагам, че ще има. Трябва да я кача. Ако трябва, я ще я кача. Не знам. Аз ще посвърля и ще я качам. Сайта, презентацията, разбира се, че ще има. Това е... Там може да откриете няколко такива интерактивни постера, които обясняват различни области от физиката на микросвета. Този специално посветен на това, което се нарича ядрена физика. Сега, очевидно е, че ядрената физика се занимава с нещо, което наричаме атомно ядро. То се състои от протони и неутрони, които са свързани в резултат на кое взаимодействие? На силното взаимодействие. Сигурни ли сте? Да. Силното взаимодействие. Да, не е, ама вече трябва да се ви каза, вие, че истинската проява на силното взаимодействие е свързването на кварките в протони и неутрони. Ако истинската проява на силното взаимодействие е да свърже кварките в протони и неутрони, то тогава кое е това взаимодействие, което свързва пък протоните и неутроните в ядра? Отново е силното, но вече го наричаме ефективно ядрено взаимодействие. Защо ефективно ядрено взаимодействие? Нека да направим една проста аналогия с атомната физика. Кое е взаимодействието,
което свърши за електроните към ядрото, така че да образува тап. Клоновото е електромагнитно. Добре, а кое е взаимодействието тогава, което пък свързва атомите, така че те да образуват молекули? А вандервалсовото е какъв тип взаимодействие? Е слабо между молекулно. То пак е електромагнитно, но модифицирано електромагнитно взаимодействие. Истинското електромагнитно взаимодействие ви свързва електроните към ядрото и те образуват атоми. Остатъците от това взаимодействие, което изтича навън, позволява тези атоми да се взаимодействат помежду си и да образуват молекули. Тук аналогията е също. Имате силно взаимодействие, което свързва кварките в протони и неутрони. Остатъците от това силно взаимодействие. Точно по начина, по който електромагнитното взаимодействие се преобразува в Ван дер Ваалсови сили. Или поне аналогията води до това, че протоните и неутроните се образуват, се свързват в ядра. В ядрото обаче силното взаимодействие не е единствено. Протоните са заредени в частици, така че имаме и съществен принос на електромагнитното взаимодействие. Освен това имаме процеси, които са свързани с слабото взаимодействие. Така че атомното ядро като цяло представлява обект, който се управлява от тези три вида взаимодействия. За момента нямаме никаква индикация, че гравитационното взаимодействие има нещо общо с атомното ядро. Добре, това е обекта, който изследваме. Къде са приложенията на това изследване? Ами приложенията са като започнете от най-фундаменталната част на физиката, а именно еволюцията на Вселената. Знаете, всичко е започнало от големия взрив. Тогава Вселената е била много плътна и много гореща. Започнала е да се разширява, в резултат на което е почнала да се охлажда. В един момент, някъде около третата минута на този процес, когато температурата е от порядъка на 10 на 9 Келвина, се съобразува и настъпила така наречения процес на хадронизация, което е довел до образуването и на първите ядра с ниски маси, основно водород и хелий. След това имате образуване на неутрални атоми. Тези неутрални атоми кондензират в големи галактически обекти, от които се раждат звезди. В един момент звездите умират, което приводи до синтеза на другите по-тежки елементи. Това от този момент нататък е поле, в което ядрената физика се занимава. С тази част е в областта на физиката на високите енергии. Разбира се, това е фундаменталната част. Ядрената физика се занимава и с нещо, което наричаме радиоактивност. Радиоактивността е съвкупността от основните лъчения, които се получават при атомни превръщане. Имаме алфа, бета, разпади, гама разпади. Имаме ядрено деление и ядрено сливане, които са процесите, стоящи в основата на ядрената енергетика. Всичко това накрая води и до огромен брой приложения. Ядрената физика се занимава с радиоактивно датиране, батерии за космоса, ядрени реактори, но се занимава и с такива тривиални неща, като детекторите за дим. Те са основани на ядрена технология. Тук някъде трябва да има, какъв може би е това, не знам. Да. Вътре в това просто устройство има радиоактивен източник. Разбира се, в последно време приложения на много големи приложения са на ядрената физика се използват в областта на медицината за диагностика и терапия. Още веднъж силно препоръчвате ги на учениците този сайт. Вярвам, че е на английски, но моето впечатление е, че в последните години няма особени оплаквания, когато препоръчвам литература на английски. Което не беше така, да кажем, преди 10 години. Добре, с какво се занимава ядрената физика и кои са основните величини? Ядрената физика е преди всичко експериментална наука. За разлика от, да кажем, квантовата електродинамика или електричеството и магнетизма, класическата механика, които са завършени теории,
Теорията от ядрената физика е в началото си, въпреки че това е наука, която се развива в последните стотина години. Затова тя се крепи изцяло на експериментални факти. Кои са тези величини, които ние може да измерим в ядрената физика? Основно мерим енергия. Енергията се проявява или чрез маса на ядрата, за което ще стане дума, или чрез енергия на възбудени ядрени състояния. Може да определяме пространственото разпределение на ядрената материя. Това е свързано с ядрени радиуси, ядрени електромагнитни моменти и ориентацията на тези моменти спрямо някаква дефинирана координатна система. Друго важно нещо, което се мери, са вероятности. Най-общо казвам. Може да измервате вероятности за разпад. Вероятностите за разпад са свързани с време на живот, което пък от своя страна води до закона за радиоактивното разпадане. Когато обаче става дума не за разпад, а за реакция, представете си сливане, не разпад, тогава това, което вероятността се измерва чрез измерване на сечение за реакции. Но в общи линии това е нещо, което ви казва каква е вероятността даден процес да се случи за единица време. Ядрената физика има в много такъв обобщен вид има две задачи. Първата е права или фундаментална задача, като тя може да бъде дефинирана по следния начин. На базата на експериментално изследване на лъченията, които се получават от атомните ядра, да се определят характеристиките на тези системи. Тук влиза основно ядреното моделиране, което е свързано с ядрената многочастичен проблем, ядрената структура и, разбира се, определяне на параметри, които влизат в астрофизичните предсмятания. И, разбира се, обратната или приложна или инженерна, ако я искате, наричайте задача, която е да се дефинира на базата на известни ядрени характеристики, да се използват ядрените лъчения и реакции. Списъкът практически е безкрайен. Започвайки от радиоекология, ядрена енергетика, датиране, нуклеарна медицина и така нататък. Какви са единиците? Първото нещо, което трябва да, да дефинираме е какъв е пространственият размер на обектите, с които работим. За тази цел, сега малко формули, надявам се да не се сплашите особено много, за тази цел най-простото нещо, което ни трябва за да дефинираме пространствените размери на тези обекти и какъв е радиусът на ядрото. Дадено ядрото е квантов обект, което означава, че вие нямате ясно изразена граница къде започва и къде свършва. Това, което виждате тук, е разпределението на ядрената материя като функция на разстоянието от центъра на ядрото. В по-голямата си част това е константно, но когато се стигнете до повърхността, се получава това размиване. Ако това беше твърдо тяло, това нямаше да е така, щеше да е просто проводаниче. Плътността на твърдо тяло. Няма никаква плътност, срещате тук твърдото тяло, скача плътността и стои константа. Тук не е така. Тук плътността се изменя. Имате този ефект на дифузност на повърхността. Радиус на ядрото. Обаче пак може да дефинираме. Дефинираме го като разстоянието от центъра, там където тази плътност намалява с 50% спрямо константната. Сега, ако си вземеме, че през по-голямата част плътността е константа, вземеме броя на наклоните, разделиме на обема на ядрото, това е константа, получаваме, че радиусът не е нищо друго по някаква константа, а на степен 1 трета, където А е броя на протоните и неутроните вътре в ядрото. Експериментално сме определили, че тази константа е 1.23 с неопределеност в този знак от 0.02. Ферми. Ферми е единица, която отговаря на 10 на минус 15 метра. Така звучи абстрактно. Как си представяте 10 на минус 15 метра? Нещо много малко. Ма един амстром е малко. И затова е хубаво нещата да се опитате да ги прескалирате. Елементарното прескалиране е следното. Вземете ядрото на злато. И го скалирайте така, че радиуса на златото да стане 1 см.
тогава най-дъншният електрон от електронната обивка ще бъде на нещо, което е 174 метра от център. Ако направим ядрото 1 см, най-дъншният електрон ще е на 174 метра. Вземете Слънчевата система и направете също. Направете радиуса на Слънцето да бъде 1 см. Плутон ще се окаже на 85 метра. Това е просто демонстрация на тези малко абстрактни понятия от типа на 10 минус 15. След малко ще ви объркам още повече. Следващото нещо е като мерим енергия в какви единици и явления. Единиците, които се използват в физиката на микросвета, основната единица е един електрон волт, която е 10 минус 19 джаул. Дефинира се като енергията, която ще получи един електрон, ако го поставите в външно поле с напрежение 1 волт. Типичните енергии в ядрената физика, тук разбира се, това са изненадите на PowerPoint-а, тук трябваше да пише гама, пише нещо друго. На гама и бета разпадите, типичните енергии, с които се излучват частиците, се отправяте на 1 мегаелектрон волт, на 1 милион електрон волт. За алфа частиците тези енергии се отправяте на 5 до 6 мегаелектрон волт. От естествени радиоактивни източници. Сега един такъв въпрос, това е голямо величини ли са или са малки величини? Малко. Ама в сравнение с кое? До сравнение с джаула. До сравнение с джаула са малки. Да, така изглежда, че са малки. Така изглежда. Хайде да си направим една простичка сметка, за да го приравним към нещо, което познавате. Вземете кружка, която е 100 вата. И нека тя да работи 1 час. Колко енергия ще отиде? Просто че сметката, да, енергията, мощността, времето излиза нещо 10 на 5 джаула, като го превърнем в електрон волт и излиза 10 на 24 или това е 2.25 йод електрон волт. В сравнение с тези енергии, това е огромно число. Да, има енергията, може да има и температурен еквивалент. Как може да определим температурния еквивалент? Отново проста сметка, взимаме енергията, делиме на константата на Боцман и получаваме, че един електрон волт отговаря на 10 на 4 Келвина. 10 на 4 Келвина не е температура, в която ще се чувствате комфортно. И има някакво противоречие. Значи, ако правим това сравнение, опитвайки се да трансфираме тези величини в нашия делничен живот, това изглежда нищощо. Да, бе, ако направим пък това сравнение, изглежда огромно. Къде е трика? Тихо! Ти тая лекция си я слушал преди колко? 4 години. А не преди скочи. Ако изобщо сме слушали. Айде сега ще объркаме още малко нещата и ще решим задачата за мравката. Чули сте вече за EVC. И знаете, че EVC ускорява протони до 7 тера електрон волта. И това е най-мощният ускорител в света и така нататък. Хубаво, нека да разгледаме една мравка, която тежи 1 грам и се движи със скорост 5 см за секунда. Приблизително нещо изглежда разумно. Колко е енергията на тази мравка? Формулата е простичка. Като я пресметнем, което не се вижда тук много, ще излезе, че 7,8 тера електрон волт. Повече от колайдер. Сега какво? Сметката е вярна. Къде е уловката? Къде е уловката? Единият вариант е да предположите, че ние тук сме едни много умни хора и сме успяли да изложим, правителствата, да ни дадат няколко милиарда, за да построим ускорител, който дава енергия, колкото една движеща се мравка.
Масата. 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 Масата е учетно, както масата си. Да, но отгоре няма маса. Скоростта на движение е разстояние. Енергията си е енергия, не си дава стар форма. Класически случай. Въпросът е, колко нуклеона се състои мравката? От колко частички? От колко частички? Ба ние това може да го сметнем. Всички добре познават това число. В един грам въглерод, който приблизително дава такъв брой атоми, във всеки един атом на този въглерод ще имаме 6 протона и 6 неутрона. Така че трябва да разделим още веднъж. Така че накрая това, което се получава тук и за съжаление не се вижда, е 10 на минус 9 електрон вълна. На наклон. Тоест, мравката като се движи с 5 см, всеки един наклон от тялото изграждащо тази мравка, предполагайки, че тя е изградена изцяло от въглерод, което пак е приблизително вярно предположение, ще има енергия 10 на минус 9 електрон вълна. Докато ялици ускорява всеки един от наклоните. 7 тера електрон блока на наклон. На една частица. Та, това в общи линии отговаря и на въпроса с това противоречие. Това е температурен еквивалент. То се отнася за макротела. Ако разбира се в тази стая накараме всички частици да се движат със скорост, която да отговаря на един електрон блок, температурата ще отиде на макс. На макс. Сега може да си направим една скачка как се разделя физиката по отношение на енергиите. Ако започнем от 10 на минус 5 електрон волта, до някъде до 1 електрон волт, това е областта, в която работи физиката на твърдото тяло и химията. Приблизителната температура при 10 на минус 5 електрон волта малко по-високо е около 1 Келвин, а някъде тук се намират 300 Келвина, които горе-долу отговарят на стайната температура, на която се намира. Тоест, нашите частици се движат с доста по-малко от... По-нагоре, вече влизаме във физиката на атомите, а в интервала от 1 кило електрон волт до 100 мега електрон волт се разполага домейна на ядрената физика. Оттам нататък, значи горе-долу тук някъде е 10 на 7 Келвина, където която е температурата в центъра на Слънцето, а по-нагоре, всичко по-нагоре е в областта на физиката на елементарните частици. Отново изненади на PowerPoint-а. Знаем, че всяко едно ядро се състои от протони и неутрони, т.е. то се характеризира с две числа, брой протони и брой неутрони. Сумата от тях се нарича масово число. И най-общо ядрата се означава по следния начин. Тук се пише химичен елемент, масовото число, броя на протоните, броя на неутроните. Сега знаете, че химичният елемент отговаря на броя на протоните. Така че това число често се изпуска. От друга страна пък това нещо е сума от тези двата, така че най-честият запис, който може да видите, е от тази код. Като пример, че уран 238, най-често ще го видите записано като уран 238. Практически това запис е еднозначен. Стига да познавате химичния елемент. Ядра, които имат едно и също Z, но различни брой неутрони, се наричат изотопи. Ядра, които пък имат константно Z и различен брой неутрони, се наричат изотони. Масата на ядрата. Какво представлява масата на ядрата? Това не е нищо друго, освен масовата енергия на заключена в атомното ядро. Най-общо казано, тя се дава като атомната маса, от нея трябва да извадим броя на електроните и да прибавим енергията на свързване на тези електрони в електронната обвивка. Но това е малко нещо, така че доста често ние го пренебрегваме. Величината, ако знаем ядрената маса, величината, която е разликата между масите на протоните и неутроните, като от нея извадим ядрената маса,
се нарича енергия на свързване. И най-общо тая енергия на свързване може да я изразиме по този начин, с атомни единици, като тук слагаме масата на водород. По дефиниция една атомна единица се дава като една 12-та от масата на въглерод 12. Това са спомагателни единици или масата на въглерод 12 е точно 12 атомни единици. Разбира се, ние тези атомни единици може да ги превърнем в грамове, а c квадрат може да го преобразуваме в някаква такава по-удобна величина за тези сметки. Масата на протона е това число в атомни единици, масата на неутрона е това число. Както виждате, неутрона е малко по-тежък. Малко по-тежък от протона. Как определяме експериментално ядрената маса? Това, което ще демонстрирам тук, е класическия метод, който работи за стабилни ядра. Практически всички останали методи се крепят на него. Използваме метода на така наречената мас-спектроскопия. Какво имаме? Имаме ионен източник, където ги произвеждаме съответните ядра като електрически изредени иони. Разбира се, при това производство то обикновено става или чрез плазмено нагряване, или чрез разпрешаване. Те не са с фиксирани скорости. Скоростите са им различни. Затова първото нещо, което трябва да се направи, да се вземат само тези иони, които имат точно фиксирана скорост, и това се прави в един филтър по скорост. Как работи той? Имате електрично поле, чието бе посочено в тази посока. Ако в това електрично поле вкарате заредена частица, тя ще се отклони по такава орбита. Освен това електрично поле, обаче перпендикулярно на него, имате и магнитно поле, което пък ще ги закривява в обратната орбита. За частици, за които електричната сила се изравнява с силата на Лоренц, това тук е зарядовото състояние, интензитета на електричното поле, магнитната индукция и съответно скоростта на ионите. Какво ще стане с тези частици? Те няма да се променят посоката. Те ще продължат да се движат праволинейно. След което те ги вкарвате в тези частици, попадат, само те могат да напуснат орбита по скорост и попадат в един такъв диповен спектрометър, където имате същото по големина магнитно поле, вече насочено в другата посока. Тоест те ще започнат да се движат по криволинейни траектории, но закривени в другата посока. Защо? Защото върху тях не действа силата на Лоренц, като радиуса на тия траектории ще се дава от това съотношение. Сега, от тук сме фиксирали скоростта, от тук сме фиксирали радиуса, може да поставим един детектор на края, който да вижда как фиксираме радиуса. Просто гледаме къде е излязла частицата от този спектрометър. Сега, като заместиме скоростта, в крайна сметка масата на частицата ще зависи от интензитета на електричното поле, магнитната индукция. Това са параметри, които ние можем да контролираме в експеримента и съответно радиуса, по който се е завъртяло. А това е нещото, което измерваме. Измервайки този радиус, получаваме колко е масата на съответния изотоп. Разбира се, абсолютно същия метод може да ползвате, за да разделяте изотопи. Ако те са с различни маси, те ще се движат по различни траектории, така че ако тук сложите една диафрагма на точно определено място, през тази диафрагма ще минат само ионите, които вие сте си харесали. Ако сложите естествен криптон, например, в същия този опит. Накрая, това е спектър, който ще видите във вашия детектор. Ще получите няколко пика, като всеки един от тези пикове ще отговаря на масата на различните изотопи на криптона. Най-голям, разбира се, т.е. не се разбира, но най-голям в този случай е пика, който отговаря на криптон 84. И в естествения криптон 84, който е стабилен, е 57%. Тези проценти може да ги определите просто от площа, която този пик е площа на този пик. Тези малките тук, за да ги видите, те са обявени 10 пъти, пък формират нищожните проценти на другите, по-редко срещани стабилни криптонови изотопи.
Това е метод, който може да се използва за обогатяване на изотопи. Тоест, вие да вземете една естествена проба, да я сложите в един такъв уред и от нея да се извлечете само изотопа, който ви харесва. Много е полезен, ако се опитате да го направите за уран. Защото 99,9 и нещо от естествения уран, уран 238, който не става за нищо, и само 0,7% уран 235, който е ядреното гориво или основното нещо, което се използва в ядрените бомби. Има обаче и други по-фини методи за разделяне на изотопи. Тук ще спомена един такъв, защото на базата на този метод пък е нещо, което ние използваме на изолите. И това е именно лазерния метод за разделяне на изотопа. На какво се основава той? Това е атомен ефект, който е свързан с факта, че ядрото има крайни размери. Ядрото не е точка, ядрото има пространствено разпределение. Всичко това ще го възприемете, следващото твърдение е малко по-необичайно. Електроните в атомната обвивка са квантови частици. Те не се движат точно както казва планетарния модел на Бор. Имат някакво разпределение на вълновата функция. И то е такова, че електроните, особено тези, които са близо до ядрото, могат да влезат вътре в ядрото. Попадайки вътре в ядрото, обаче те чувстват вече различен кулонов потенциал. Не потенциал, кулоновия потенциал на точка. И тази малка поправка, този различен потенциал дава малки поправки в техните енергии. Те са много малки, те са от порядъка на микроелектрон волти. Но това е формулата, която описва тези поправки. Няма да я коментирам, само искам да ви покажа, че тук седи един член, който е свързан с радиуса на ядрото. Ама радиуса на ядрото не зависи от елемента, радиуса на ядрото зависи от изотопа. Защото тук участва А, не участва Z. Така че този метод се основава на следното нещо. Имате поток от неутрални атоми, в които вие първо правите следното нещо. С много точно настроен лазер, който отчита тези поправки, възбуждате електронната обвивка само на изотопа, който ви интересува. Тъй като тези поправки са различни, този преход е различен за различните изотопи. А вие настройвате лазера толкова така, че той да работи само за даден изотоп. След което, по-нататък, го облъчвате с широкоспектърен лазер. В резултат на това, от това възбудено състояние се избива електрон и само атомите на изотопа, който сте селектирали, стават електрически заредени иони. А щом са електрически заредени иони, там задачата е проста. Просто поставяте една електростатична ловка и почвате да ги събирате. Да се върнем пак на масата на ядрата. Какво по същество представлява тази енергия на свързаната? Това е енергетичният излишък или остатък, който се образува от факта, че ядрата са се, протоните и неутроните се образували свързана система. В рускоязичната литература това доста често се дава по този начин и се нарича масов дефект. Ако измерим масата на ядрата, разбира се, ние може да се изчислиме каква е енергията на свързване. И това, което е показано тук, е енергията на свързване на нуклон като функция на броя на нуклони в ядрата за всички стабилни изотопи. Започвайте от водорода, стигайте до урана. Има две важни неща, които трябва да видите от това просто измерване, което е направено може би 70-80 години. Или повече. Но две много важни неща трябва да се подчертаем. Ако погледнете от Хелий 4 до уран 238, енергията на свързване на единица на уклон е около 8 мева, плюс-минус 10%. Тоест тя е относително константа. Какво означава това? Енергията на свързване се оказва, че не е пропорционална на А-1. Мислете отново за клоновото взаимодействие.
лоновото взаимодействие, ако имате взет на брой протони или електрони. Всеки един от тях взаимодейства с всички останали, но не с себе си. Затова броя взаимодействие е z по z минус 1, т.е. имате квадратична форма. А тук се оказва, че не е този случай, а това нещо е пропорционално на броя на наклона. Т.е. вътре в ядрото, но полите не взаимодействат всеки със всеки. А взаимодействат най-грубо казано само с най-близките си съседи. И това веднага ни казва нещо за свойствата на силното ядрено взаимодействие. Значи това е късодействащо. А освен това е взаимодействие на насищане. Имате ограничен брой, връзки, които даден наклон може да направи. По абсолютно същата аналогия с атомите и молекулите. В атомите, ако имате зависимост от валентността, може да направите 1, 2, 3 или определен брой връзки. Сега, какво ще стане, ако вземем две ядра на делтерий? Делтерия или делтрон се нарича неговото ядро, е изотоп на водорода, който се различава от водорода с това, че има неговото ядро се състои от фотон и неутрон. Обикновения водород е само протон. Вземем тези две ядра и ги се. Ето тук седи делтерия. Това, което ще се образува при тая реакция Хеви 3 и се излъчва неутрон. Само, че Хеви 3 седи по-високо в. Тоест, при Хеви 3 това нещо ще нарасне в сравнение с енергията на свързване на деутрона. И ви грубо казвам, защото това нещо нарасне, масата на Хеви 3 ще бъде по-малка, отколкото масите на двете деутронови ядра. Той излишък ще се освободи като енергия, която в случая се отнася до кинетична енергия на продуктите на реакция. Или ако мислите в термините на химията, това е тип екзотермична реакция. Отделяте енергия. Същото нещо може да направим от тази страна. Да вземем едно ядро на урана и да го разделим на две парчета. Пак ще се качиме нагоре по тая стълбичка, по тая крива. Тоест, енергията на свързване ще се увеличи на продуктите, в сравнение с енергията на свързване на урана. Масата ще намалее, а излишъка, разликата между двете маси, ще се освободи като енергия. Това е процеса, върху който се основава термоядрения синтез, който се основава горенето на превръщането на водород в звездите и така работят звездите. А пък това е процеса, който се основава ядрената енергетика в нашия дни. Сега тук може да си зададете въпроса, до къде може да продължи този процес. Разбира се, ако вземете 2000 ядра и кислените, ще се качите някъде тук, то пак ще имате положителен път. Може безкрайно да се оправдава. Не. Не може да продължи. Може само ако стигнете до желязото, което седи и тук няма да. Ако вземете 2 железни ядра, тогава ще паднете надолу. И нетният ви енергетичен ефект ще бъде отрицателен. И точно за това, при в стандартната нуклеосинтеза в звездите, този процес спира при желязо. Звездите горят по стандартен начин, докато достигнат до желязо. По-точно до никел. Никел е следващото след желязото, но достатъчно да образувате в сърцевината на звездите няколко атома от никел, при което получавате катастрофичен звезден сценар. И ви, това е и процес на свръхнова, и ви на нова, при което звездата умира най-общо тези. Тогава настъпват други интересни процеси, резултат на които пък се синтезират от тежките елементи. Така че се надявам, че поне този тип, който стърчеше железния, в някакъв смисъл така елементарно го обяснихме. Сега, толкова за стабилните ядра. Нестабилните ядра са нестабилни, защото се разпадат. По какъв начин могат да се разпадат ядрата? Ако вземем едно ядро в една такава табличка, която е брой неутрони, брой протони в другата посока, и тук е седи нашето ядро,
имаш му Z протона и N неутрона, то може да се разпадне с алфа разпада. Алфа разпада представлява излъчване на хеви у ядро. Хеви 4 се състои от 2 протона и 2 неутрона. Е, броя на протоните намалява с 2, броя на неутроните намалява с 2, масовото число намалява с 4, т.е. вие от това ядро сте дошли тук в това. При това се излъчва алфа частица. Другия вид разпад е бета минус. При бета минус масовото число не се променя, излъчва се обаче електрон и в този случай при бета минус разпада е електронно антинутрин. Като погледнете тук, какво се случва? Един неутрон е излъчен отрицателен заряд. За запасната заряда трябва да го направите положително. Т.е. неутрон е станал на протон. Между другото, в свободно състояние, неутрона също е нестабилна частица. Той се разпада с период на полуразпад от порядка на 15 минути. Има и друг процес. Другия процес е бета плюс разпад. При него пък става обратното. Протон излъчва положителен заряд, античастицата на електрона, позитрон и електронно неутрино и се превръща в неутрон. Тоест в единия случай ще дойдете тук, в другия случай ще дойдете тук. Този процес много често се конкурира с нещо, което наричаме електронно захващане. Електронното захващане пак се дължи на този ефект, че електроните от атомната обвивка могат да влезат вътре в ядрото. И тогава те могат да бъдат захванати от един протон и да протече практически същия процес, но при него не се излъчва позитрон. Въпреки, че води до същото дъждево ядро. Ядрата могат да се делят спонтанно. Тези са означени с зелено. А ако има възбудени състояния в ядрата, те се разпадат, като излъчват електромагнитно лъчение. Излъчват същата тази светлина, същите тези потони, които виждаме, с тази разлика, че енергията на това лъчение е значително по-висока от тази на видимата светлина. Е, има и редки разпади, които се срещат по-рядко от типа на излъчване на неутронови протони или излъчване на кластерни ядра. От типа на берили 8 въглерод 12. Берили 8 е 2 алфа частици, въглерод 12 е 3 алфа частици. И така нататък. Сега, когато изследваме разпади, браво бе, аз за Изолда нищо няма да им кажа това. Когато изследваме разпади, това, което е най-важната величина, която определяме, е вероятността за разпад на едно ядро. Тя се дава по този начин и се нарича константа на разпад. Това е константа, която не зависи от нищо друго, освен от свойствата на съответния изотоп. Ако вземем това е диференциално уравнение, ако го поинтегрирате, в крайна сметка ще получите закона за радиоактивното разпадане в стандартната му експоненциална форма, където влиза тази константа. А единица върху тази константа наричаме време на живот на съответното ядро. Сега, период на полуразпад също е свързан с тази константа, но тук следи един логаритъм B. Времето на живот е средното време, което едно ядро или възбудено състояние или частица оживява, съществува преди да се разпадне, докато това е средното време, за което ансамбъл от ядра, броя на частиците в този ансамбъл намалява на половина. Е, тук се осъществява връзката между експеримента и теорията. От теоретична гледна точка същата тази константа се изразява с един така наречен матричен елемент на прехода. То матричен елемент на прехода, важното е да запомните, че той е чувствителен към вълновите функции на крайното и на началното състояние на съответната система. Така че, измервайки времето на живот, определяме константата на разпад, а оттам вече директно тестваме какви са ядрените вълнови функции, такива каквито природата ги е задала. От същото време ние можем да пресметнем същите тези вълнови функции в модел, в който си представяме как е и да сравниме доколко нашата представа съответства с реалността. Ако вземем същата тази
формула за масата на ядрата и я разглеждаме като непрекъсната величина по диференциране. В крайна сметка ще видим, че минимума, който се получава за масите, е приблизително следва N равно на Z и V върху B за веки ядра и после е малко по-малък от тези ядра. Това ни води до въпроса, защо изобщо ядрата и радиоактивните ядра се разпадат. Какво се постига при този разпад? Те минимизират масовата си енергия. Това най-добре се демонстрира, ако вземем ядра с фиксиран ла. И нека това да е нечетно, в нечетния случай са две параболи, малко по-завъртяло, но историята е приблизително същата. И тръгнем в този случай А е равно на 125 и тръгнем от бари 56. Той с бета плюс разпад се разпада до цези, разпада се до ксенон и така нататък накрая, докато се стигне до телур, който е стабилен. От тази страна пък процесът върви с бета минус. Сега, обърнете внимание какво се случва с периодите на полуразпад. Периода на полуразпад тук е 3,5 минути, 45 минути, 16 часа, 54 дена, стабилно ядро. От тази страна е абсолютно също. Тоест, колкото по-малка е тази масова енергия, толкова по-стабилно става ядрото. Накрая може да мислите, че стабилните ядра се разпадат с периода на полуразпад възрастта на Вселената. От тази страна нещата изглеждат горе-долу по същия начин. И това е картата на изотопите, които... Това проработи май. Той се работи. Цялото време не работи. Аз му се скарах тогава. Това е картата на изотопите. С черните квадратчета са дадени стабилните ядра. Те лежат в дъното на тези параболи. А всички останали са, нали, ако ги гледате по диагонал, всички останали имат по-големи маси. Така че с бета разпад, те грубо казано се стичат в тази дубина на така наречената бета стабилност. От тези, които са дадени с червено, са бета плюс нестабилни, с синуса бета минус нестабилни. Като станат по-тежки ядрата, се отваря и канала на алфа разпад. Ядрата с жълто са с алфа нестабилни. Те излучват алфа, се разпадат спонтанно чрез алфа разпад. А тук накрая имате зелени ядра, които са пък нестабилни по отношение на спонтанно деление. Те са толкова тежки, че спонтанно се разцепват на два фрагмента. Другото важно нещо е, първият въпрос, който може да си зададете е, колко насам може да дойде? Колко насам може да дойде и колко нагоре може да дойде? И това са границите, които не определят съществуването на ядрената материя. Границата по отношение на добавяне на протони за тези по-леките ядра, горе-долу сме я достигнали. Ние знаем много добре къде проминава и това е тая линия, която е дадена с една червеникава линия. Границата, колко неутрона може да добавяме към един изотоп, я знаем само за най-леките ядра. За по-тежките ядра това е теоретично предсказание, което сме много далече да го достигнем експериментално все още. Защо това е така? В по-голямата си част от времето ние сме използвали, за да ги изучим тия ядра, ние трябва да ги произведем. Как може да ги произведем? Най-просто да дадете, да вземем стабилна мишена, някаква от тези черните ядра, да вземем стабилен стоп, да го ускорим този стоп на даден ускорител, да ги накараме да се свеят ядрата. Но ако погледнете какъв е набора от стабилни ядра, вие един ги отивате в червената част. Няма ситуация, в която да дойдете в синята част. Така че този тип реакции работят от тази страна. И това е причината, поради която ние горе-долу знаем къде е границата на съществуване на ядрената материя по отношение на добавяне на протон. За да
видим и другото, да видим и другата част. Не трябва да произведем тези ядра. Именно за това са последните така, 15-тина години основните изследвания в ядрената физика, в фундаменталната ядрена физика, се прерастват на установки от типа на изоле, където тези ядра могат да бъдат произведени с цел да бъдат изучавани. В света са няколко такива установки. Има в Мичиганския държавен университет в щатите, Рипкин, Япония, GSI в Германия и изолди в ЦЕРН. Строят се още няколко, но тези са опериращите, а изолди на практика най-добрата и най-богатата по отношение на това какви ядра може да, може да произвежда. Накрая, тук ще трябва да спра, накрая това е една графика, която ви показва как са се развивали, как е нараства броя на известните ни изотопи като функция на годините, в които са откривани тези изотопи. Общият брой познати ни изотопи в момента е към 3000, предсказани са около 6000 или 7000, зависимо с кой брой теоретик изпитате. От тях стабилни са само 284. Последните, химични елементи, защото и отгоре сме ограничени. Това е така наречен остров, който го търсим на стабилността по отношение на, на Z. Последните най-тежки елементи са 116 Лидер Мориум, 117 Тенесин и 118 Госпогалесон. Тези са потвърдени и са неименовани. Лидер Мориум идва от името на лабораторията Ливърмол в щатите. Тенесин е щата Тенеси, където се намира в друга голяма национална лаборатория в щатите Окрич. А Оганесон е първият случай, в който химичен елемент беше наименуван на все още жив човек. Юрий Оганесян, който пък е, е дългогодишен или по-скоро беше дългогодишен директор на лабораторията за синтез на свръхтежки елементи в, в Дубна. Тя ми подготвила много неща за изолде, но така е че вие посетите установката, така че тя ще ви пропусна. Но това, което няма да пропусна, е да ви кажа няколко думи за институцията, от която е. Но първо нека да спомена това са хората, които българите, които работят на изолде. Участваме в няколко експеримента. Имената на хората, които са в синьо и да са на хора от български институции. Разбира се, всички тези хора по някакъв начин са свързани с Софийския университет и физическия факултет на Софийския университет, но много от тях, както виждате, продължават кариерата си в други институции в Европа. Това пък са имената на ветните ни студенти, които са били на изолде и така с известна гордост мога да кажа, че большинството от тях останаха в физиката и продължават образованието си като PhD студенти или в София, или на други места. Та това е сградата на физическия факултет на Софийския университет. Той се състои от 12 катедри с физика на микросвета или по-скоро с експерименталната част на физиката на микросвета и по-точно ядрената физика. Тези изследвания са съсредоточени в катедрата по атомна физика и катедрата по ядрена техника и енергетика, която се занимава основно с ядрени реактори. Предлагаме 12 бакалавърски специалности. От тези, които са свързани с ядрена физика, са основно физика, ядрена техника, енергетика, медицинска физика. А от тази година имаме и активна специалност Nuclear and Particle Physics на английски, която е с ограничен прием. Като тук целта ни е да подберем ученици или студенти, които имат изявен интерес към науката и да ги подготвим да ни заместят един ден нас, защото броя на хората, които работят в тези лаборатории, главно постепенно намалява.
а ние все пак се надяваме, че този писъдене ще се запази. В магистърската специалност имаме 24 специалности, но околната специалностите, които са свързани с ядрена физика. Разбира се, предлагаме докторско обучение на докторантски програми във всички области на физиката. Катедра атомна физика, в нея пък са съсредоточени изследванията, които са в ЦЕРН и в по-фундаменталната част на ядрената физика. Имам честта да ръководя тази катедра от последните 5-6 години. Тя е основана от професор Кара Михайлова през 46-та година. На практика е една от най-старите катедри в физическия факултет. А професор Кара Михайлова пък е първата жена професор в Софийския университет. Това е състава на катедрата. А тук всички хора, които са дадени с заведени с червено, са хора, които активно провеждат изследвания в ЦЕРН. Всеки път, когато решите, че се интересувате от този тип физика, сте добре дошли. Посрещаме с радост посещение от ученици от всеки път, когато намерите за добре. Аз се ангажирам с това да организирам среща в Варна с представител на Софийския университет, защото специално за